В разгара на жътвената кампания стопаните трябва да са изключително внимателни при паленето на огън в земеделски насаждения. В село Черногорово 150 декара житен блок е изгорял заради човешка небрежност. Апелирам към гражданите и най-вече към земеделските производители да не се палят сухи треви и отпадъци, да не се пушат цигари в близост до житните масиви. Във връзка с жътвената кампания извършваме проверки на участници в прибирането на реколтата. Например, комбайни, автомобили, трактори и така нататък. След проверките вече има съставени актове за установяване на административни нарушения. На участници в прибирането на земеделската продукция за това, че камионите и тракторите не са им оборудвани с уреди за пожарогасене. Липсваха пожарогасители. Преди началото на жътвената кампания всички кметове на населените места в общините Пазарджик и Лесичово са били запознати с противопожарните мерки. Към земеделските производители, които прибират реколтата, към хората, които работят по полето, не палете без причинно огън. Спазвайте тия правила. Например, някой си прибрал реколтата, ожънал и решил да си запали сламата. Това е абсолютно забранено, не трябва да се прави. Проверките продължават през целия летен сезон, предупредиха още от пожарната.